Healthy Weekend продължава с нещо ново, нещо интересно и нещо повече от красиво. При мен е Дони Василева, с която ще си говорим за новата рубрика, а именно красиви отвън и отвътре. Какво по-хубаво освен красота? Здравей, Дони, нямам търпение да ми разкажеш. Здравей, Инес, изключително ми е драго да съм тук и да обявим заедно точно тази нова красива рубрика. Поставяме началото на нещо много красиво и полезно за младите дами и не само за всички, според мен. Точно какво така ще правим в тази рубрика? В тази рубрика ще даваме най-лесните, най-простичките, но най-ефикасните съвети за домашно разкрасяване на всички дами, на всички момичета, както аз ги наричам, независимо на колко години са. Ще им помагаме да се грижат за себе си, ще ги съветваме за това как да се поддържат. Трябва да се поддържаме, според мен. Споделям твоето мнение. Искам да те попитам как започвам да се занимаваш с това. Беше малко хоби или се превърна в смисъла на всичко, което правиш? Историята е доста дълга. Аз съм така много съм живяла и ще започна от най-раното ми детство, когато моята майка имаше две приятелки. Едната живееше в града, другата живееше на село и двете се казваха Сийка. Едната леля Сийка си правеше страшно много маски и когато мама ме водеше на гости от тях и аз виждах тази жена колко лесни, едно изключителни грижи полага за себе си. Тя беше винаги през уикендите, разбира се. Особено децата много ги впечатляват тези неща. Да, аз със ето такива широки отворени очи я гледах как се мажеше, как си правеше косата, как се бодисваше, как се правеше маникюра, понеже майка ми много не беше по тази част. И страшно много се впечатлявах и когато така вече влязох в тинейджерска възраст, започнах и аз да си правя, защото ми харесваше. Другата леля Сийка, която живееше на село, правеше същото нещо, по-различни маски, по-различна грижа, но също много се грижеше. Тези две жени толкова са ме впечатлили, че растейки в годините, аз експериментирах непрекъснато с домашни маски, тези, които съм виждала от тях. След години попаднах при една козметичка, търсейки си салон, в който да си направя кола маска. Отидох един-два пъти при нея и тя ми каза следното. Ти си много млада и много красива, каквато си ти в момента. Благодаря. Имаш страхотна кожа, но ако ми се довериш, ще те науча как да си бъркаш вкъщи кремчета, мехлемчета, мазила. Тогава нямаше по магазинната мрежа такова изобилие, каквото има в момента. Ще те науча как да ги правиш, така че когато напредват годините, да виждаш резултата върху лицето си. Аз се послушах и много дълги години си бъркам какви ли не неща вкъщи. Тоест, това е изглежда мое не е било случайно. Да. Зародено от детските години и прехвърлено до днес. Ти каза, че си започнала да го правиш тинейджърска възраст. А кога е подходящо да започнем да си прилагаме маски? Още тогава, още в тинейджърската възраст, младите момичета, подрастващите, трябва да започнат именно с домашна грижа. Да не залагат на твърде агресивна козметика, да не се подлъгват хубаво, ще ги говорим тези неща в нашата рубрика, да не се подлъгват по... защото в момента е пълно с реклами и опитват се да ги облъчват всячески в TikTok, в Instagram. Купете това, купете онова, едва ли не, нали, ще се събудите с ново лице. Не, това не е така. Младите момичета трябва да започнат да се грижат, да поддържат добре кожата си. Какво означава? Да я почистват много старателно, да ползват домашни масчици, особено тези момичета, които имат склонна към акне кожа, проблемна. Ще говорим за тези неща, ще направим един ден специално нещо за най-младите. Полезни неща, да, които са нужни на всяка дама, особено в тази възраст. Ти си наистина много красива жена, няма как да не го кажа. Имаш ли мото, което те вдъхновява да се събуждаш с усмивка и да си все по-красива? Защото според мен външният израз е и вътрешен. Така смятам аз. Ами, нали, точно за това ще си направим рубриката «Красиви отвън и отвътре», защото вътрешната красота е изписана на лицето ни. Ако видим една жена, която е много красива, т.е. има супер правилни черти, добра прическа, нали, хубав маникюр и така нататък, но е кисела като съдържание, като поведение,
тази жена няма да я сметнем графата красиви, нали? Просто да, ще мине. Трябва да сме добри хора. И моето мото всъщност е това. Бъди добър човек и все някой ще го забележи. Невероятно. Доста вдъхновяващо. Искам да те попитам за хората, които нямат навика да полагат грижи. Има такива жени, както ти каза, примерно твоята майка, не е имала навика да си прави маска и така нататък. Може ли това да се случи като навик? Тоест да започнем лекичко така на сила да пробвам и в един момент да ни стане една рутина или е до човек? Според теб? Според мен абсолютно никога не е късно една жена да започне да се грижи за себе си. Дори може да е на 60 години и до момента нищо особено да не е правила за кожата на лицето си, да речем, и да започне да си прави маски, да започне да си прави масажчета, да започне да обръща внимание. Никога не е късно да започнем да се грижим за себе си. Значи, освен маски, имаш предвид и масажи. Това звучи доста интересно. Да, ще се постарая да покажем максимално, да бъдем максимално полезни на нашите зрителки, за да може всяка да намери нещо за себе си. Така че, първо, нуждите на всички са различни. Едни жени се нуждаят от повече хидратация, други от повече почистване. Така че ще направим различни, разбира се, и масажи. Да, ще си поканим и специалист, който ще ни направи фейс йога. Много интересно. Искам и аз да участвам. Разбира се. Много интересни неща ще покажем заедно. Теб ще те намажем, когато позволиш. Нямам търпение. Много ме успокоява козметиката, ако мога да кажа нещо лично. Според мен това да си имам кремче, да си направя нещо, чисто психологически ме успокоява и ми действа много, много приятно. Не знам, ти може би имаш мнение, може да ми кажеш защо така ги тълкувам нещата относно козметиката, естествената козметика. Да, знаеш ли, аз казвам на мои приятелки или на момичета, които ми пишат, правете си женски сбирки, отделите си по няколко часа, събирайте се в дома на една от вас и си правете точно това. Забъркайте си маска, сложете си по една лента, намажете си всички, говорете си женски неща, доставяйте си това удоволствие, превърнете го в един навик, в едно красиво женско изживяване. Споделената женска енергия е много важна. И когато се съберат жените, вместо да отидат в едно кафене, да пушат цигари, да пият кафе и да оглеждат кой минава, нали, както и да ги оглеждат и тях, хубаво от време на време да се събират така, чисто по-женски, без грим, с лентата и да си направят по една хубава маска. Трябва да си позволяваме да бъдем жени. Според мен това е нещо важно. Колкото може, да бъдем нежни, по-често. Да бъдем грижовни. Да. Да, точно. Много благодаря. Нямам търпение да започнем да правим много интересни неща. Още както утре. За лице, както за коса и за всичко, всички масажи. Много така съм ентусиазирана и съм сигурна, че ще бъдем много полезни на всички. Аз също убедена съм, защото знам колко много жени гледат това, което правя, радват се и то е полезно, така че нямам търпение да започнем. Започваме и поставяме началото. Много ти благодаря за този разговор. От утре вече започваме да правим интересните неща. И аз благодаря. След като си поговорихме с невероятната Дони и Василева за красотата отвън и отвътре, за усещането на всяка една жена, сега при мен в студиото ще дойде Дени Андонова. Ново ниво, резки забои по пътя и кариерно развитие.